Здравейте, прекрасни хора! Добре дошли в моят YouTube канал. Аз се казвам Велина и това е моята поредица за криминални истории. Ще да кажа, моята поредица убийство в среда, но видеото пак няма да е в среда, затова мисля, че няма вече смисъл от, от името, колкото и да ми харесва. Надявам всички да сте добре, аз съм добре. Днес реших да ви разкажа една история от Германия за първи път, като... Всичко се е случило в Германия, но семейството, което е и главен а, герой в моята история днес, е турско семейство с кюрски происход. Но да започнем от самото начало. Днешната история е за тъжната съдба на Хатун Айнур Сюрюджу. Ще наричам само Айнур, защото фамилията е малко по-трудна за произнасяне. Фамилия Сюриджу идва в Германия в началото на 70-те години, за да търсят едно малко по-добро бъдеще за тях и за семейството им. Като бащата работи като градинар, а пък майката е домакиня, защото Айнур е петото дете в семейството. Тя има още 3 сестри и 5 братя, общо 9 деца, за които майката трябва да се грижи. Семейство Сюрюнджу е много строго религиозно семейство, семейство, което държи на традициите и не ги променя. Още от малка Айнури сестрите и носят за братки, обличат се с дълги дрехи, така че да не им се вижда нищо. Като цяло се съвързяват с всичките виждания на родителите и на религията, като не се съпротивляват на това. Така са възпитани, за тях това е нещо нормално. Всичките деца са родени в Берлин, с изключение на най-големия брат, който също живее и в Турция. Той не идва със семейството в Германия. Като а, цяло, семейството живее нормално, спазва се всичките традиции, всичко, което е важно за тя, но самата Инур в братата почва малко или много да се бунтува в с виждането на баща ѝ и на майка, защото тя все е пак е родена в Германия, има приятели, които са гер... немци и просто някои неща не й харесват и не иска да са така, както иска баща й. Точно това не се харесва и на семейството й и така през 1998 година, когато Айнур е само на 15 години, баща й я отписва от гимназията и урежда брака й с първи братовчет. Така Айнур не се съпротивлява на това, защото пък за нея семейството наистина е важно и отива в Турция на подготвената й сватба, която всъщност се оказва и кошмар за нея. Тя не се разбира с съпруга си и с братовчет всъщност, те нямат абсолютно нищо общо, той я турмози, бие я. Тя не харесва и семейството му, защото те също по никакъв начин не я уважават и просто нейните разбирания и разбирането на това семейство са съвсем различни. През 1999 година Айнур, Айнур завременява и по някакъв начин а, успява да убеди мъжа и да роди детето им в Германия, защото самата тя е немски гражданин и така ще бъде много по-лесно и много повече врати ще бъдат отворени за това дете в бъдеще. Той се съгласява и Айнур си идва в. Германия, без да, има... без да си е мислила и за връщане обратно в Турция, просто за нея е било важно само да се измъкна от това семейство. Когато се връща при... в родния й дом в... при семейството и те са против на това, че тя се е припрала, това е голям срам за семейството, ако жената напусне мъжа си и е след като тя споделя, че не иска повече да се връща при този мъж. Всичките просто не иска да повярват, братята и са против нея, те въобще не вярват, че той я бие, че я тормози. Все пак я приемат в семейството, но живота на Айнур е много труден, защото тя е бремена в деветия месец и трябва да дели една стая с другите и сестри. Те живеят просто в един апартамент, в който момчетата спят в една стая, всичките момичета в друга стая и има една стая за родителите. През ноември 1999 година се ражда и сина и Чан и когато той се ражда, всъщност напрежението в семейството става още по-голямо, защото толкова много хора на едно място, плюс едно бебе, която постоянно плаче, е... води до постоянни скандали. Така, за да може сестрите да са малко по-спокойни, Айнур започва да живее в едно малко килерче в стаята. Тук в Германия в много апартаменти има просто едно килерче, в което може да си слагате препарати и така нататък. Просто една мъничка стая, която не е заживена, е просто да си го използвате за да си слагате нещо и точно там започва да живее тя с малкия и... В тяхната религия законите са такива, че една жена, когато си тръгне от мъжа, няма право да излиза сама навънка, няма право да прави абсолютно нищо без разрешението на родителите и за всяко нещо, което тя трябва да направи, за всяка нейна крачка трябва да иска позволение и почти при... През всяка нейна стъпка баща и е винаги казва: Не, защото тя вече така и така опозорила семейството, и той не иска от това нещо да се повтаря. Една вечер, докато Ейнур Нур спи, усеща как един от братята и я опипва по време на съня и тя просто се буди и се плаши. И това прелява всъщност и чашата. Тогава тя си казва, че трябва да, да се спаси от това семейство, и че трябва да създаде дом за нения син, дом в който той ще се чувства спокоен. Тя лъжа баща и че детенцето е болно и излиза и така отива да търси помощ в социалните служби, като разказва всичко на социалните, разказва, че просто и трябва помощ за да се махне от този дом, че сама не може да се справи. Това е втория път, когато Айнур опозорява семейството според техните виждания, защото когато един, една жена или един човек отиде да търси помощ от чужди хора, тогава означава, че семейството не може да се грижи за него и това всъщност също е позор за тях. През 2000 година тя започва да живее и в дом за самотни майки. Това е като общ като във всяка жена си има стая, с която живее с тенцето и където има социални работници, има лекари, които хората получават просто всякаква помощ и всякакви грижи, от които, от които имат нужда. Когато Едър започва да живее там, тя прави всичко възможно да завърши средното си образование. Тя е много борбена, има цели и мечти, които иска да, да изпълни, иска да просто да един добър пример за сина и така тя се завършва средното образование, след това започва да учи професия, като мечтата е била да стане електротехник. Третия път, в който тя прави нещо, което е срам за семейството, защото електротехник по принцип е мъжка професия на жените мисиоманки или на по-строго по религиозните семейства на жените не им се позволява да учат професии, в които в мъжки професии, професии, които има мъже като работодатели, като работници, и това е бил пак голям срам за семейство Сюринджу. Така, сама Енор вече си намира и приятели, и начинът е, живот също се променя. Тя решава да свали за братката, решава, че ще почне да се облича. По малко по-модерен начин, начин, който е нормален за хората в държавата, в която тя живее. Тя е достатъчно интегрирана и м за нея това, че облича нормални дрехи, не означава, че а, опозорява семейството или че прави нещо толкова грешно, но за семейството и това въобще не е така. Де факто всичко, което тя прави, е против волята на семейството и, и точно това. Води и до много големи проблеми. Гордо семейството и се отрича от нея и не иска да я вижда, ако не си сложи пак кърпата на главата и не започна да се облича по стария начин. Тук има малко спорове всъщност, дали семейството наистина е било толкова против, или просто хората от целия кръг, защото може да си представите един квартал, който е малко по-отделен, където има. 100 такива семейства и всеки говори, и всеки си казва мнението и като 10 човека в деня ти казват виждаш ли как се обляква дъщеря ти, виждаш ли какво прави дъщеря ти и това толкова много ти се набива, просто се, за семейството е било много, много голям срам. Последствие на образованието и на новите приятели, Айнур наистина започва да е много щастлива. Тя започва да живее просто като едно 20 годишно момиче, излиза с приятели, излиза Ходи да танцува, така един ден се запознава и с момче, в което тя се влюбва. И това е поредното нещо, което въобще не се харесва на родителите й. В интервю самият, самият и приятел по това време казва, че те постоянно са били следени, че постоянно той е чувства как някой ги наблюдава и никога връзката им не е била толкова свободна, колкото и е да са се обичали те просто не са можели да, да се отпуснат и да се наслаждават на тази връзка. Затова и през 2004 година той се разделя с нея, защото просто самото напрежение е прекалено голямо за него. Когато всъщност тя си хваща този приятел, започват и заплахите от страна на братята. И, както казах, тя има петима братя, като един живее в Турция, един се маха от семейство, защото всичко му е в повече и остават трима братя, които са много вярващи, радикални мисиомани, които постоянно ходят и се съветват в различни мушета, което не мога да кажа, че е точно много свързано с религията, но мисля, че в мушета, в които те са съветвали, наистина религията е била на едно малко по- Различно ниво от нормалното. Точно в тези мушета и те се съветват какво трябва да направят, как трябва да го направят. За всеки въпрос, който ги е тревожил пък. А Енор е бил един проблем, който наистина е засрамбал семейството според всички тях. Всъщност и самите заплахи започват, защото семейството се опасява, че Енор не може да възпита сина си по техните обичаи и по това, в което те вярват. А всъщност тя дори го е нямала за цел. За нея просто е било важно детето и да е бъде щастливо, детето и да има нормално детство и да прави това, което го кара наистина да се чувства добре, както е правила и тя в последните години. С всичките и опити да е щастлива, за съжаление братята и наистина не го позволяват. Те а, постоянно я заплашват по телефона, някой път просто се качват в рейса и я заплашват пред хората. Дори има случаи, в които а, след това в интервюта хора казват, че са виждали как братята я удрят, защото е без братка и е в рейс пълен с мъже. Въпреки всичко, Айнур прави всичко, за да може да живее един самостоятелен живот. Тя има хубаво жилище, живее сама там за сина си, работи, учи всичко, което може да я направи на 100% самостоятелно. единственото нещо, което я липсва е липсва и било семейството и тяхната подкрепа, защото за нея те са били наистина важни. Тя си ги обичала, нищо, че са били толкова различни от нея. За нея е било важно наистина те да я приемат такава каквато е и да не съдят по това, че защото не носи за братка, че тя не вярва в тяхните традиции. Да, вярвало е, празнувало е празниците им, но не е била толкова радикална мюсюман, както нейните братя и баща. Братята на Енор, както вече споменах, за всяко нещо са съветвали в едно определено муше, как трябва да го направят, какво трябва да направят и точно там са получили съветите си, че за да изчистят честа на семейството, трябва да се отърват от проблема, който води до ам, срама на това семейство, а това е де-факто Айнур. Така семейния съвет, може би, или братята наистина доста насъскват най-малкия брат, който е тогава само на 18 години. Името му е Хакан. Той ам, просто винаги си мечтал да стане боксьор, мечтал си да има нормален живот, също се учил добре, докато просто братята му не успява до от такава степен да го манипулира, че просто той да ги слуша за всяко нещо и точно на 5 февруари 2005 година той отива в дома на Инур и те дамата се скарват, защото той просто иска да говори пак с нея, как трябва да си сложи пак за братката, да се върне към семейните традиции и така нататък. И Айнур много се ядосва тогава и просто му казва, че живота си е нейни, тя сама ще преценява какво ще прави, какво ще работи, как ще се облича, с кой ще излиза и това тях наистина не ги интересува. Тогава Айхан просто я моли да, да го изпрати до спирката на Рейса. Тя си взима цигара и чаша кафе и тръгва с него. Тогава той просто се обръща към нея. И я застрелва с три куршума в главата и бяга. Това е и така, може би, известното в мислюманските среди убийство на честа. Много често, по-голямия процент от убийство на честа се извършва към жени, които не спазват традициите, жени, които ам, не искат да... Принуждавания да се женат. Повечето принудителни бракове всъщност приключват по-горе от такъв начин. Жената бяга или ам, просто иска да е сама, да си гледа децата, да е нормално. Или както в Германия, де-факто, от всичко, което прочетох, всичко се е случило след като са почнали а, различните националности, но говоря само за турци, за кюрди, също афганистанци, палестинци и така нататък, когато всичките тези хора почват да се пръскват по света и най-вече в Германия, точно тогава стават и проблемите, защото тогава младежите и жените виждат един различен свят. Когато ти си затворен в селото, от което идваш и там всички са като теб, такива неща не са се случвали. Обаче в момента, в който се разпръснеш и отидеш в една държава като Германия, където тук не е свобода, тук е свободия, всеки може да си прави каквото си иска, да се облича, както си иска да, да пуши, да пие, да, Нямат абсолютно никаква граница на нормалното. А, когато едно момиче види един такъв свят, се случи на нея и се иска. Това е нормално. Такива сме хората. Искани, се любопитни сме. Така се е случило и с Айнур. Тя не искала всеки ден да е с различен мъж или нещо Просто искала да има един свободен живот и сама да преценява какво е добре за нея и какво не. Точно това я води до смъртта и Точно това. Води сина и да няма нормален, нормално семейство, защото той израства в ам, приемно семейство. На семейство Сюрюнчо е забранено да се доближава до детето. Точно 6 дни след убийството и тримата братя на Айнур са задържани като поради липса на доказателства само малкия брат е осъден, защото си признава за убийството. Нещо, което мен ме шокира, че той през цялото време, по време на процеса се държи наго, смее се, а, пляска, прави някакви мимики на камерите, наистина много неадекватно поведение. В 2005 година Айхан признава за убийството и Нещото, което той прави на 9 март 2006 година е, че опитва да избяга от полицейската кола по време на пътя към затвора. Това е първия, първия опит след 1987 година на такъв опит, естествено неуспешен. Той получава присъда от 9 години и 3 месеца. Малка му е присъдата само защото тогава той е само на 18 години. Другите двама братя, които може би са били много по-виновни от него, всъщност са пуснати на свобода, защото няма доказателства срещу тях. След тези 9 години и 3 месеца Айхан и братята му просто са изпратени обратно в Турция, за да може Турция да ги осъди или да не направи нищо. Както в случая не е направила нищо, Айхан и семейство Сюруджу си живеят нормален живот в Турция. Турция, като имат семейство и семейства и о, бизнес. Майката все още живее в Берлин, докато бащата почива 2007 година от рак. Ам, убийството на Айнур предизвиква много, много, много политически национални дебати в цяла Германия. Наистина, тогава се създават и много нови закони, които защитават жената. Защото се бори с това да интегрира хората до такава степен или момичетата до такава степен, че наистина да даде силата да са му самостоятелни и да живеят живота, който те искат, без да позволяват някой да ги, да ги контролира. На спирката, на която е убита Айнур, в момента има паметник и всяка година се слагат светя и венци от различните организации, които са в нейна защита. Наистина до ден днешен това убийство се помни. А, нищо, че вече е минало толкова много време. Може би всеки човек знае за това убийство а, в Германия. За съжаление, такива убийства се случват и до ден днешен. Ам... Шокирана съм, че последното убийство, за което чул, беше през пред 2021, което е така нареченото убийство на честа. Ако такива теми са ви интересни, може да ми напишете в коментари, мога да разкажа други, интерес, други такива истории. Има и създаден филм по този, ам, този случай. Ако знаете немски, ще го напиша долу в ам, коментарите. Казва се Нуайне Frau или само една жена. Там доста добре е описана цялата история. Това беше видеото за днес. Надявам се да ви е харесало. Няма да казвам, че съм 100% да не съм доволна, защото съм и доста изморена, вече е доста късно. Но аз се надявам да сте, да сте разбрали какво искам да ви кажа с това видео. Честно казано, аз бях шокирана. Благодарна съм за това, че съм родена в държава, в която ми е позволено да си правя каквото си искам, да избирам как да се обличам, да избирам сама за себе си какво ще работя, с кой ще се срещам, за кой ще се ожени и така нататък. Просто наистина в много мисиомански държави не е така и момичетата и жените имат нямат думата. За мен те се използват повече като средство за правя на деца и нищо друго. Хора, които не са уважавани от мъжете си, няма никакво равенство и така нататък. Направо съм шокирана. И съм шокирана, че това нещо се случва в Германия все още до днес днешен. Колкото и организации, колкото и политически да са ангажирани хората с темата за интеграцията, наистина до днес днешни такива неща се случват. Това беше видеото за днес. Ам, надявам се да ви е харесало. Другата семица ще има също видео на много интересна тема. Няма да го записвам вече толкова късно. Ще се стара да е по-рано, защото наистина в един момент усещам, че се измарям и просто си забравя мисълта. Но благодаря ви, че останахте до края на видеото. Бъдете здрави, бъдете щастливи и до скоро увиждане. Чао!